След броени минути ще откриеш поредната си самостоятелна изложба и сега тя е тук в арт-галерия Кирил Кръстев. Първото впечатление, когато човек отвори вратата е, вижда пейзажи и се пренася край реката. Защо обаче точно реката ти е любима? Реката е най-живописният обект в Ямбол и колористичен в същото време. Нещо, което дава, така да се каже, светлината в пейзажа и цвета. Може би най-доброто за изобразяване в пейзажа е морския и речния пейзаж. Ако видим историята на живописта, най-големите пейзажисти, това са някъде 19 век, ако погледнем, романтиците Търнър, Констабъл и големи маринисти, като Айвазовски, 19 век, също края, целият 19 век. И импресионистите, ако видим, ще видим, че и те също вече в по-модерно време работят главно такива маринистични, речни, морски, силно ярки пейзажи. Нещо, което дава възможност да се постигне и река Тунджа. Също и нашето Черноморие, разбира се. Та за това и всъщност това е нещото, което отличава, може би, основно моите пейзажи. Почти навсякъде присъства реката. Да. Обаче означава ли това, че твоето детство е свързано с реката, така за да се го скътал толкова години в сърцето това място? Да, разбира се, израсъл съм на улица Димитър Благоев 4, малко над реката. Всеки път от училище се връщах покрай реката. И един от моите така като образци за дете живописци беше Стефан Бъчваров, който рисуваше пак Тунджа. Големия певец. И така нататък. Може да се каже, съм израсъл с градинските мостове и не бях още оформен като, разбира се, живописец, само като едно дете, което се е възхищавало. Имаше тогава, си спомняте, лодки, имаше малко по-голям живот, речен живот. И по-късно вече, когато се оформих, може би няколко от последни години, това стана основният ми сюжет, река Тунджа и най-лесно достъпен. Сега от годините, така назад, като обърнеш поглед, известно е, че ти започваш да рисуваш много малък на 3 години. Тогава какви може да са били твоите рисунки на 3 години? Интересно е, че бяха като на голям човек. Аз си пазя основните рисунки, така че първото нещо, което съм поискал от майка ми е било моливчета за рисуване. И ми е слагала възглавничка, за да се дигам на бюрото и това правих всъщност. Основно детска игра, животни. Пририсувах от книги за животни на дядо ми, африкански, серенгети, лъвове. Такива, пазя си тези неща, цветни, моливи рисунки, като на голям човек, всъщност реалистични работи, които при заля слънце, ревящи лъвове, много такива, имам цяла поредица, десетки запазени папки, детски рисунки, но няма го това детското, да кажеш, наивистично, много сериозен подход с подпис, година. И това е вървяло във времето, после с скулптурата започнах се занимавам покрай моя чичо Димитър Бойчев, който е мъж на сестрата на баща ми. Той ми даваше глина, ателието му беше под нас и сега е, родният ми блок, и ми даваше в ателието, правих десетки скулптурки на животни, най-вече, които не съм ги запазил. Та и пред господин Иламов, още като малко, началните 3-ти клас постъпих в школата, въпреки че бях най-малкият, той приемаше по-големи, и така до 11-ти клас. Всяка седмица оставах по 2 смени да рисувам и след другите. И така, може да се каже, това ми е на мен живота от малък. Да, и не случайно като те слушам и роднините, близките, които са те заобикаляли, също са помагали за това, били са съпричастни. Но ми направи впечатление, ти спомена едни големи имена в Ямбол, които остават в историята на изобразителното изкуство. Тогава ти си бил дете при първите срещи с тях. Изпитваш ли респект?
Да. И не само респект, ами и неприятелски чувства, защото те се държаха с мене като с приятела, не като с дете. Да, Стефан Бъчваров ми подаряваше за награди за детски рисунки по асфалта, пастелчета, които още се пазят. Такива чисто детски спомени има, много приятни. Майка ми, баба ми водиха при него. Чичо ми Димитър Бойчев, като част от семейството го имах. Така че не съм изпитвал някаква дистанция. Те бяха много добри хора всъщност, които са виждали в мене, може би, бъдещия художник и всячески са ме помагали. После Ганчо Карабаджаков, ателието му работих, се подготвих за художествена гимназия, също близък на семейството. С Дона Неделчева също ме готвеше за Търново. Николай Димитров ми беше постоянният учител, при който може да се каже всичките рисунки, които се готвих. Цялото дружество на художниците. Цялото дружество, може да се каже. Да. Обаче, спомняш ли си определени изречения, съвети, които още ти звучат така в главата и можеш да ги цитираш? Абсолютно. Всичко може да се каже. Кажи какво. Така, на пръв прочит ти изплува. На пръв прочит мога да кажа най-хубавите думи от Николай Димитров: да дерзае, защото това е основното в изкуството. Да не се предаваш, защото е трудно. Най-вече материално. Да не се предаваме. Да е много добър човек. А от другите са ме преподали занаята, може да се каже. И Ганчо Карабаджаков, Дона Неделчева. Стефан Бъчваров, бях много малък, ми предаде първите уроци по перспектива. Светлосянка. Той тогава водеше кръжока. Може да се каже, че това са хора, от които помня, например, от Чичо Семитко Бойчев, Димитър Бойчев. Никога не отивай напред, а винаги бъди след някой. Нали, за да не се превъзнаш, някой да води, като следваш, защото той виждаше в мен бъдещия студент, художник и така и стана. В смисъл да не се превъзнася човек, да не се възгордява. И не се самозабравя. И самозабравя. Но те всичките така имаха една ревност към мен, даже кой да ме обучава по-добре. Така. Защото винаги съм бил обграждан с голямо внимание. По-късно от моя професор Николай Рачукаев. Мога да го кажа. Това означава, че много бързо си попивал и си схващал това, което ти се говори. Да. Те всички творци мечтаят да имат такива ученици като теб. Понеже си много скромен и няма да кажеш нищо по този въпрос. Всъщност, може би, са виждали в мен голямото желание и опит някакъв от дете. Само това съм правил. И труд. Всичко е труд, нали? Да усъвършенстваш техника. Аз винаги съм знал, че ще стана художник. Никога не съм имал колебания какво да кандидатствам, въпреки че имаше семейни такива за препитание, за архитектура, математическа гимназия завърших, за да не се отдела в Пловдивската художествена гимназия. Бях готов и за архитектура едновременно. Пълно отличие в МГ-то завърших. Добре, какво е общото между математиката и живописта? Можем да видим Леонардо да Винчи, можем да видим други големи класицисти, като художника, основател на класицизма, велик, нали, френски Посен. Значи при тях се извежда златното сечение, извеждат се основните параметри на математиката. Леонардо, знаем също всичките. Те ренесансови велики майстори базират работите си на математическите, това е една точна наука, така че има връзка. Но няма така пряко да кажеш. Аз съм гледал да се освобождавам, даже да не ангажирам едното и другото, да ги отделям. Много да не ангажирам учителите си по математика с моите творчески неща и обратно. Но има връзка и ми помага тази връзка. Голяма. Защото не можем да кажем художника някакъв свободен творец, който е извън науката, извън физиката, математиката и останалите науки. И литературата включително. Да разбирам ли обаче, че твоите учители, независимо, че са те обучавали на други предмети, са те потиквали да участваш в училищните изложби с твои рисунки?
Да. Имаш ли награди? Детски награди, участие в школата на изобразително изкуство Тодор Иванов. Но те са много сладки детските награди. Да, но аз никога не съм казах ви, Стефан Бъчваров ми даваха там за детски пастелчета. На асфалти рисувахме родни блокове, неща там, градината. После, като бях студент, моят професор ми откупи, за да ме стимулира награда професор Щуклиев, много такива. Даже не ги пиша в биография, защото това наградата е много опасно нещо за художника да се самозабрави. Това ми казваше моят професор Николай Рощуклиев за мои колеги. И аз съм пазил тези неща. Когато стане наградата, успеха, цел за художника, парите, славата, амбицията, край с него. Той си мисли, че е над другите и вече живее извън реалността. Музата загива тогава, така ли? Музата зависи от човека вече, не е за награда. Там вече е въпрос на талант, защото това е доколко можеш да извлечеш от заобикалящия свят нещо, за да направиш произведение на изкуството. Това е всъщност. Тук се иска и, както го наричат, гениалност или от нищо да направиш нещо. Е много трудно. След като дете си работил с такива големи имена в Ямбол, с какво самочувствие отиде като студент? Никаква. Че знаеш всичко? Не. Точно за да науча всичко, от което нищо не, защото и сега се уча, и ще се уча докато съм жив. Сезан, когато е умирал, тък му е казал, не Сезан, мисля Ренуар, един от двамата. Тък му почнах нещо да научавам и трябва да умирам. То е пределна възраст, над 70, или към 80. Не можеш да знаеш всичко, то е както всяко нещо, няма край. Изкуството, аз се убеждавам това нещо, колкото повече рисувам, имам зад гърба си голямо творчество. Винаги е все едно, че за първи път започваш, като застанеш пред платното. И всичко се обобщава, всичките знания изчезват, защото това е творчески процес. Другото е подсъзнателно. Знанието. Да, означава ли обаче, че за да развиеш въображението си, ти си чел страшно много, защото четенето създава образи в главата, които после, за да пренесеш на белия лист. Да, разбира се. Това е една наука, която, както казва Рейнолдс, се подчинява на всичките закони на науката, живописта. И без знание, ако си мислиш, че можеш да направиш нещо, нищо не можеш да направиш. Академични и т.н. И всичко е много трудно и сложно и недооценено обикновено при живота на един художник. Но остава голямото изкуство след хилядолетия, векове. Дори да се забравят големите имена, след 2 века и половина Рембрандт са го преоткрили и сега е най-великият живописец. Или някакъв, виждаме, древен голям художник, древен гръцки или тракийски, в някаква гробница, примерно, го откриваме сега като нещо, което е непреходно за нашите временни измерения. Нали? Боянския майстор. Но всичко е доказано и после се вижда сега от специалисти, че технология, знания, живописни, научни, такива пластична анатомия, знания за цвета, за всичко го има, което и ние го нямаме в момента, даже нашите школи, всичко, което е загубено векове и не е възстановено поради така някаква лоша традиция да се забравя старото последните няколко века. Затова виждате, изкуството е в една страхотна духовна криза. Неговата цел на изкуството е да изведе човека в по-доброто и в по-нравственото, а не обратно. Да се търси някакъв нещо, което да фрапира човека. И само материалния израз, финансови. Ще се отживее това, според мен. Как? Как ще минем към духовното? Как ще се насочим? Който търси, намира. Ще се върне и ще разбере кое е непреходното. Това, което останало с хилядолетието. И според твоите виждания, според твоите разбирания и принципи. Да. Какъв е пътя?
Това е пътя на духовно изграждане, съграждане, чрез знание, чрез труд, умения, творчество и съпреживяване на нещата и после вече оценката идва и ще се разбере в бъдеще кой какъв е чрез признанието. С векове, ако съществува земята през тях, ще се видят нещата и се разбира. Като поставиш работа на Рембрандт, примерно до импресионист или до някой, се вижда разликата в класите, не само цените. Добре, кое е лесното тогава в творчеството? Кое е лесното? До сега ти казвам. Повърхностното. Това е лесно. Трудно е. Всичко хубавите неща са трудни. И трудни за постигане във времето и за оценка във времето. Това, което се сдъвква от масовата култура в момента, последните 2 века, е лесното. Мацаш, аз съм гений, големи цени, слава и след това нищо. Не остава. След векове, след хилядолетия. Самозабравяш се. Тръгваш по лесния път, широкия път, мода, пари, слава, награди. Добре, тогава защо преди години ти направи първата част на галерия? Като всичко е толкова трудно. Опит. Града, опит, търсения, контакти с хората. И защо се отказа обаче от тази идея? Не съм се отказал, просто така се стекаха обстоятелствата. Не съм се отказал, просто така се стекаха. Просто слагаш във времето, за да се върнеш към нея. Просто не ми помагаше за моето развитие в един момент. Трябва да следва нещата, не аз да следвам галерията. Става самоцел. Така е, бизнес. Да. Общо взето художниците в България не само в България. нямат усет. Трудно е. Меценатството. И там е трудно. И там е трудно. Ако видим историята, ще видим на Запад, че е много трудно било. За художници. Много рядко има такива, които усещат пазара, усещат, нали? Но те пък за сметка на друго после са никой. Защото който тук обикновено продава много, после след това никой. И обратно. Рядко се съчетава като примерно Тициан такива, които едновременно едното и другото, и пазара, и славата, и да останеш след това като голямо име. Масата, и Рубенс е такъв, масата са Рембрандт и Ван Гог, които страдат тук и после ги признават. Ти каза, че твоя професор е откупил картина, за да те стимулира. Символично. И да те накъса. Той така студенти най-добрите и на други. Да те накъса, за да продължиш. Спомняш ли и да ми покаже в коя насока. Да. Спомняш ли си обаче, когато продаде картина в галерия, която беше изложена, когато се направи първата ти откупка? Да. Как се почувства тогава? Напълно нормално, защото то дойде късно. Още на специализацията вече бях завършил и това продадах няколко работи на символично ниски цени. Те са символични, които виждате тук. Въпреки че някой се чудил, много високи цени, са смешни за изкуството цени. 1000-2000 лева. Но нашата публика в Ямбол, и в България няма тия възможности, да го разбирам. Но смеят се с нас на Запад, защото нашите цени са извън всички норми на българските художници. И на търгове, и на всичко. Виждаме какви са търговете, а нашето изкуство не е толкова слабо, колкото и да сме в прохождащи. Заради турското робство с 5 века закъсняхме, но не е толкова зле. Все пак. Боянския майстор е бил наистина преди тях, после 5 века, но пак сме наваксваме нещо. Все пак. Не сме толкова изостанали. За век и нещо. Творецът често е спохождан от такива моменти, в които иска да захвърли четката, да захвърли платното и казва, отказвам се. При теб има ли такива периоди? Не, никога не е имало. И няма да е. Дано да няма, но питам. Няма как да е. За мен това е живота да рисувам.
Аз ако не рисувам, съм като мъртъв и освен това, докато това ми е било дете целта, той ще бъде, докато съм жив, ще рисувам. Ма като с лекота, не е като мъка. Да. Въпреки, че е много трудно да рисуваш. Да. Но за мен това е живота и затова така съм се изграждал, така съм избягвал винаги всичко да е в полза на изкуството, а не аз да жертвам изкуството заради нещо друго. Добре, какво друго тогава събужда твоето любопитство? Кара те да се усмихнеш, да си весел, да си щастлив? Всичко. Аз съм жизнерадостен човек, живота ме радва. Като всички художници сме жизнерадостни хора, ние сме някакви затворени в себе си такива извън света. Всичко ме радва. Да, факт е, че... С изключение на неща, които са лоши, такива нравствени. Кое е лошо за теб? Всичко, което за всеки човек. Престъплението, примерно, всяко естество. Но творците са с широки души, да, много са сладкодумни, много знания имат, но и са бохеми. Да. И? Но това ги унищожава като хора. Не се ли разтоварват по този начин? Не бих казал, защото си разбиват здравето и си разбиват творческата енергия, потенциал и заряд, който може още 20 години да работи, пък той се унищожава чрез абсента, примерно Ван Гог. Колкото и да е тежко, Сезанн правилно казва, що ще се самоубил, ще нарисувам друга картина. Не, че се е самоубил Ван Гог, защото новите доказват изследване, че е убит, но в смисъл такъв да си разбиваш здравето, що ще пиеш абсент, който те води до лудост. Или ще си рееш охот, колкото и да е трудно и да не си... Ето, тук е психически заболявания, вече се казва. Да. Защото тежък е живота на художници, те изпадат в такива състояния на алкохолизъм, на някой. Ти здравословно ли живееш? Да. Може да се каже. Малко може би трябва някои работи, но като цяло. Не пия, не пуша и т.н. Месо ядеш ли? Не съм бухен, не. И месо нямам. Вегетарианин? Не съм вегетариан, нямам месо просто, здравословни. Да. Явно не прекалявам, Да. предпочитам да нямам. Да. В такъв смисъл. Примерно риба е по-лека храна. Сега сме в коледните пости, да разбирам ли, че постиш? Сега въпрос на... Той е въпрос на избор. На сила на организма, по принцип пост е нещо хубаво. При възможност да се пости. Особено за хора на духовния труд, като художници. Айде душевния, да. Това е нещо необходимо, вярата и поста. Може би задължително, защото голямото изкуство всички са такива хора. Колко пъти влизаш в храма? По принцип гледам да съм чест такъв посетител. Там с какъв поглед гледаш? Защото иконите също са творчество. Аз самия рисувам такива неща. Икони рисуваш също? Разбира се, да. Това е част от, може да се каже, върха на живописта. Да, малко хора рисуват икони, не всички творци посягат към това. Да. Наистина трябва да изиска се някаква духовна подготовка и дори пост-молитва. Пост-молитва и съм чувала, че някой специално се слагат бяла риза или... Въпрос на чувство, как го чувстваш отношение. И така, религиозната живопис е всъщност вековна, докато сега малко по-светски гледат художниците, но това е останало. Големите майстори всички са такива. Ако погледнем най-върха на изкуството като цяло е 17 век, може да кажем, западноевропейската живопис. Най-големите имена, пак да не ги повтарям, 16-17, всичките са такива хора. И 15 век, нали, да не се връщаме там, най-големите имена. Рафаело, живописта е голямо име, може да се каже, основата. Може ли критиката за твои картини да те разстрои? Не. Как я приемаш тогава критиката? Като положително, значи нещо има, което, ако е съзидателно, а тя е така обикновено, за да се развивам и даже е много полезно. Съм отворен за такива неща, защото не съм съвършен и имам много да уча.
И всички имаме много да учим, то никой от нас не е съвършен. Те светци, те са... И аз съм критичен към себе си също. Това не ти ли пречи в определен момент, когато човек е толкова силно самокритичен, да се отпусне, да се излее душата? Не. Не. Що да ми пречи? Това е нещо, което те надгражда. Себеотрицанието те надгражда. Да надскочиш себе си, те надгражда. Защото ние служим на обществото, ние не рисуваме за себе си. Това остава след нас. И всичко това просто се възпитаваш чрез него поколение. Остават имената и остават картините. Хората умират, но изкуството е вечно. Има една такава сентенция латинска. Коя е последната книга, която си чел? Аз всеки ден чета. Какво четеш в момента? Много книги. Не една. Всякакви. За изкуство главно всеки ден си свирявам часовника по интернет. Непрекъснато за художници чета. И книги. Да, каква музика слушаш? Класическа най-вече. Тя те успокоява. Това е класическо изкуство и класическа музика. За жалост, моите картини още не са въобще далеч от класиката, но такъв е стремежа. Какво е отношението ти към поп-музиката, към чалгата? Ясно, отрицателно. Ясно. Кич. Кич в областта на изкуството, като всяко халтура, която се прави за много пари и унищожава професионалното, сериозно музикално изкуство. Какво може да те накара да подариш картина? Много неща. Много неща. Подарял съм. По различни причини, поводи. На много близки хора твои? Да, обикновено. И не само. Как се виждаш след 10 години? Как си се представяш? Същия. Помъдрял и може би по-добър в живописта и като цяло по-голям опит и по-добри познания и по-усъвършенства професията си. В тази изложба има нови картини, има и такива, които си показвал друг път. Така ли? Поне според предварителните данни. Винаги всички изложби ги правя така, защото никога не мога да си покажа цялото творчество. И нямам финансова възможност всичко да рамкирам и да излагам неопределени неща, които са с рамки, защото всичко е много скъпо в България. И по този начин покавам част, много малка част, една стотна елита от творчество. Защото отстрани изглежда, нали, че е ограничено за публиката, няма как да се изложи всичко, няма ресурс, няма спонсори. Пък аз да тръгна да гоня спонсори, ще ми загуби време и излишни обяснения. Те трябва сами да ме намират, като не ме намират винаги. Предпочитам да една консервативна насоченост, стари работи, по някой нова, стари и по някой нова. А имам и цели периоди непоказвани от стари работи. Цели периоди, огромно творчество. Пък колко неща не са стигнали въобще до публиката широката, защото са продадени преди да стигнат до изложване. Най-добрите даже. Какво е отношението ти към търгуването на картини по интернет, продажбата на картини? Положително, защото и аз така продавам някой път. Има много сайтове за художниците, които не само, има клиенти, които виждат и ти харесват и се обажда. За радост, че има такива хора. И за мен от неочакване даже. Никакви такива, някакви да го познаваш. Даже и той просто вижда и не може да спи няколко дена и нощи такива картини. То колекционери такива. Да. В България ли са повечето? Да. Ние сме още малко, може би хората не гледат като някаква дупка на всяко едно отношение. Има и, но като цяло говоря. Предубедени са с нас другите. Да, те там не мислят. Нямаме добро име в България. Да, знаете го.
по-ниш, да, за по-ниш. Не можем нищо да ги очудим с изкуството, наистина, но... Защото тези работи, които ние правим, те са ги правили преди няколко столетия. И то по-добре от нас. Не трябва да се самозабравим българите. Истината е тая. За жалост. Но и ние не сме толкова зле, колкото да се самоукоряваме и както изкарват. Нали. Все пак трябва да си държим и да не сме толкова негативно настроени. Доволен ли си от себе си? До някъде, да, до някъде. Винаги човек е недоволен, че недостатъчно е дал, недостатъчно се е потрудил, недостатъчно. Загубил си и време по обективни и субективни причини. То е като надпреварване, изкуството, времето, всяко нещо, защото после остаряваш и губиш кондиция и така нататък. Много бързо тече човешкия живот и никога не стига на художника да нарисува много хиляди картини, пак е недоволен от себе си. То за това трябва и финанси на художниците, за да могат да рисуват, да не мислят за други работи. А пък те нямат много и не могат да си вършат работата, и това, за което трябва да... Някои съвместяват нещо друго, за да имат все пак... То и аз гледам да съвместявам. Да. Няма как. Не можеш иначе да оцелеш винаги с картини. Такъв е живота в България, особено пък и в целия свят за художниците. Но не е невъзможно. Важното е човек никога да не се отчаява. А ти каза, че не се отчаиваш и не изпадаш в депресия. Няма, нищо не може да ме спре да рисувам, както съм казал още. И по тежките обстоятелства, всякакви. Винаги излизам чрез изкуството обикновено. И вярата най-вече. От всяка ситуация. Отчаянието е най-тежко за твореца. Да се откаже да спре да работи. Гибел. Да, то унинието е смъртен грях. За художника особено. Да, и според Библията е така. За всичко. Имаш ли някакво любимо изречение, любимо мото в твоя живот? Много имам, аз всякакви давам различни на медиите, което в момента ми дойде, защото човека е промеливо нещо, трудно може да се концентрира на някакво мото и в момента мога да кажа някакво мото. И в момента какво ще кажеш за мен, за примерно? За момента, да. Това именно, да не се отчаиваме, да гледаме напред, въпреки трудностите, които наочакват, не само са. Ние ти го пожелаваме от сърце. Благодаря. Желаем ти щастие, да имаш много нови идеи и нови платна. Благодаря и аз на вас. Да, благодарим за това интервю.